Министерството на земеделието и храните обяви прием на проекти по подмярка 7.2 – инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малка по мащаби инфраструктура от програмата за развитие на селските райони. Проекти ще се подават от 2 септември до 3 октомври в областните дирекции на фонд земеделие. Допустимите кандидати са всички общини и читалища в обхвата на програмата, както и организациите с нестопанска цел. Допустимите инвестиции в рамките на приема са свързани основно с инфраструктура. Изграждане, реконструкция или рехабилитация на съществуващи общински пътища, улици. Допустими инвестиции са също дейности с реконструкция и рехабилитация на общински сгради за културна дейност, социална дейност и образование. Под образование става въпрос за общински детски градини и общински училища. Допустимите дейности, за които общините ще могат да кандидатстват, трябва да са общинска собственост. Това са неща, с които нашите кандидати, бенефициенти, общините вече са свикнали, изпълнявайки проекти в рамките на предходния програмен период. Не е нещо ново, няма нови въведени изисквания, които да утежняват подготовката на проектните предложения. Общият бюджет на подмярката за този прием е 341 милиона евро, допълниха от агроведомството, като той е разделен по дейности. Най-големият ресурс е за ремонт на пътища. За един проект има и таван на подпомагането. Разделени са на няколко вида. Дейности, свързани с реконструкция и рехабилитация на пътища и водоснабдителни системи и съоръжения, са в размер максимум до 3 милиона евро. Дейностите за реконструкция на общинските улици са в размер максимум до 1 милион евро. Училища, детски градини също са до 1 милион евро. И читалищата са на 200 хиляди евро. Един проект е не повече от левовата равностойност на 200 хиляди евро. Пропуснах социалната инфраструктура. Социалната инфраструктура е в размер до 2 милиона евро. Ето и какви ще са критериите за оценка на проектите. Те са разделени също отново по видове дейности. Такава ни беше и целта. За да се съревновават еднотипни проекти. Тоест проекти за пътища и улици. Проекти за пътища ще се състезават само с проекти за пътища. Критериите за оценка са разделени само за пътища, за улици, за детска градина, за училище и за други видове дейности. Бенефициентите ще имат възможност да подават по едно заявление за всяка допустима дейност, но не повече от 3 заявления за този прием. Тоест могат да подадат едно заявление за реконструкция на пътища, едно заявление за реконструкция на улици, едно заявление за училище, например. Не могат да обединяват дейности. В един проект не може да има обединени дейности пътища плюс улици или пътища плюс детска градина. Важно е да се знае, че максималният размер за една община кандидат е 10 милиона евро за целия програмен период на Европейския съюз за прилагане на програмата до 2020 година. Трябва да си подредят приоритетите нашите кандидати, какви проекти са им най-важни и най-необходими за изпълнение в рамките на общината. От Земеделското министерство очакват засилен интерес към подмярка 7.2. Заделили сме значителен ресурс в рамките на този прием, но смятаме, че ще бъде недостатъчен. Нуждите просто са много, много големи. Ако бенефициентите имат неясноти около подмярка 7.2, то от Министерството на земеделието и храните им дават възможност да изпратят запитване до тях или до фонд земеделие.